си няма рози. Тялото и душата ти са какво да пусна? Някой от албума? Добре. Чакайте да видя къде е албума. Ето го. Ето това е от албума. Проблем ли е? Не. Това е от албума, приятели. Искаш любов, но откриваш само его. Искаш и пак, но с дявол от години си закачена за мен. Таймер отборява, давай целувай ме бързо. Давай преди да е станало късно. Скъпа, няма какво да ми увърташ. Дявола в мен, ангела в теб побърква. Скъпа, това е изпитание, защото и на демоните в мен трябва да обърнеш внимание. Това е игра на съзнание. Съжалявам, че после си в кофти състояние. Скъпа, запознай се с края. Още го помня, но се моля да забравя. Друго не ми остава и се надява са поне да се обавя. Скъпа, помисли си пак, защото те сърца ги цепа на инфаркт. No cap, казвам ти рами за тях я. Това е първият албум такъв по рода си. Какво казах? Първият по рода си такъв албум. Ох, защото ми се чу, че казах първият по рода лайф.